Това са извънредните новини по света и у нас. Добър вечер. Отново ескалация на напрежението след целодневно присъствие на протестиращи в центъра на София. Припомня ви, протестът днес беше обявен като велико народно въстание. По-рано през деня 45 души са потърсили медицинска помощ. След днешните протести 35-ма пък бяха задържани. Репортерите ни Йоана Миланова и Милена Кирова следят случващото се в центъра на столицата. Първо към Йоана. Здравей! Добър вечер! Хвърляне на бомби, яйца и пластмасови бутилки по сградата на Народното събрание беляза тази протестна вечер. Първите бомби полетяха към сградата около 21 часа, половин час. След това тук атмосферата напомняше по-скоро на война, на бойно поле, отколкото на протест. Полицаите пред сградата вдигнаха над главите си щитове в опит да се предпазят. Дали има пострадали в техните редици, все още не можем да кажем. Но това, което видяхме ние от нашата гледна точка, е, че вероятно има пострадали протестиращи. Видяхме двама протестиращи, които се държаха за лицата и бяха извадени от мъже от протеста на безопасно разстояние. Според Николай Хаджигенов от отровното трио, вероятно провокатори са хвърлили бомбите, но да видим и какво е мнението на самите протестиращи. Николин Владимиров е състранен над дясна ръка. Разказва, че я вдигнал инстинктивно да се предпази, когато един от протестиращите... Йоана, слушаме те. Какво още виждаш ти в момента? В момента е засилено полицейското присъствие тук на триъгълника на властта, особено пред сградата на Народното събрание. Има жандармерия, полиция, сложили са своите щитове и каски, а между пред тях протестиращи направиха жива верига с цел да ги предпазят и да не се стигне до ескалация на напрежението. Благодаря ти. Информация на Йоана Миланова и към другата гледна точка на Милена Кирова. Здравей, Милена! Здравейте, от мен ситуацията тук от другата страна на Народното събрание не беше по-спокойна. Това, което можем да кажем, е, че нашата гледна точка, на която се намирахме, беше над главите на полицаите. Там бяхме позиционирани, за да може да показваме протеста в своята цялост. Той започна сравнително спокойно. Дори протестиращите направиха един жест към полицията, като изведоха на преден план рано тази вечер жените. Те подариха знамена на полицаите, окичиха ги като шалове, след което полицаите свалиха своите шлемове, а жените започнаха да ги прегръщат. И така до около 20 часа и 30 минути, когато полетяха и първите яйца към сградата на Народното събрание, в този момент полицаите сложиха обратно своите шлемове, както и вдигнаха своите щитове, както са вдигнати и в този момент. Тогава към сградата на Народното събрание полетяха и първите бомбички, като полетяха също и бутилки, пластмасови стъклени бутилки и кенчета. Една от протестиращите дойде при нас и дори ни показа. Нови бомбички виждате в момента. Това се случва през последния час и половина. Протестиращите хвърлят различни предмети и бомбички към сградата на Народното събрание, които се взривяват зад гърбовете на полицаите, както и в краката на хората, в краката на протестиращите. Протестиращите на няколко пъти се опитаха да възпрат хората, които хвърлят бомбичките и шишетата, като се подредиха в плътна верига пред полицаите, но това не възпря хората, които хвърлят различни предмети. Напротив, те продължиха, което накара част от протестиращите
протестиращите да изтеглят тези, които са се подредили пред полицаите, за да не пострадат. В един момент бомбичка падна и горе на високата гледна точка, на която се намирахме ние, което се наложи да слезем от там, за да не пострадаме. Продължават да летят различни предмети към сградата на Народното събрание. Успях да разговарям с част от протестиращите, които са категорични, че това най-вероятно са провокатори. Малко по-рано, преди да се стигне до ескалацията на напрежението, трябва да уточним, че ние поразгледахме протестиращите и сред тях забелязахме момчета, добре сложени, с маски, които дори си слагаха защитни очила, защото само преди няколко часа знаете каква беше ситуацията тук в центъра на София, когато част от протестиращите, полицаите, както и журналистите, пострадаха заради лютив спрей. Очевидно, те са си взели поука от това, което се е случило по-рано през деня и бяха подготвени. Те бъркаха в джобовете си, вадеха различни предмети, които полетяха към сградата на Народното събрание. Такава е ситуацията към момента. Милена, благодаря ти. Йоана Миланова, Милена Кирова, нашите репортери в центъра на София за продължаващия протест там. Припомням ви още сутринта, докато депутатите се събираха на първото се заседание за нов сезон в нова сграда. Бившия партиен дом беше обстрелван с яйца и павета. Остана блокиран от протеста и полицейски кордон. Още за случилото се пред и в сградата на парламента. Очаквайте в късните новини в 23. Още информация в реално време може да намерите в сайта ни bnt-news.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Просвети у нас. Хубава вечер!